Здравейте, казвам се Атанаска. Майка съм на 2-годишната ми дъщеричка Гери, която се опитвам да отглеждам по правилен и здравословен начин. И както може би сте се досетили от заглавието на този клип, днес ще се опитам да бъда полезна на всички вас, бъдещи майки, които искат да знаят през какво ще преминат, когато решат да имат свое дете. Много мои приятелки, които след мен също решиха да започнат този нов етап от своя живот, ме търсиха за съвети и виждам колко много е полезно това да има някой, който да ти каже през какво ще преминеш, какви са ти първите симптоми, как да разбереш, че си бременна, какви изследвания ще ти правят, кои са по здравна каса, кои е добре ти да знаеш и да направиш, как безпроблемно да излезете в майчинство. Как разбрах, че съм бременна, е всъщност една доста забавна история, като основният симптом, по който разбираме, че сме бременни, е закъснението на месечния цикъл. Други симптоми, по които също може да се познае, са умората и сънливостта, подуване на гърдите, като ги усещаме болезнени, резките промени в настроението, както и, разбира се, значителната промяна на обонянието и апетита. При промяната на апетита имам предвид, че може рязко да се променят хранителните ви навици, в смисъл да ви се ядат неща, които по принцип много не обичате да ядете. При мен това беше киселото, можех да си изям един буркан с кисели краставички на едно ядене. Въпреки всичко, аз изобщо не подозирах, че съм бременна, тъй като съм с полиекистозни яйчници и нередовен цикъл и съответно трудно се проследявах. Как разбрах, ами един ден преди работа, моя мъж ми направи следния коментар, много си напращяла, нали? При което аз така леко се бях усъмнила, понеже аз закъснявам и месец-два, пропуска, по някой път ми идва доста често. Въобще не ми е направило впечатление, че може нещо да се случва. Съответно реших да си направя след този коментар тест. Хубаво е, когато решим, че ще започнем да правим опити с партньора си, да имаме поне 1-2 теста вкъщи. Направих си тест, излезе на черта, обаче тя беше толкова бледа, едвам забележима, че аз реших, че няма смисъл да бързам да го тревожа. И може би трябва да си направя още един. Тръгнах за работа, като това нещо много ме чувъркаше. Съответно на работа го обсъдих с мои колежки. Доста от тях вече имат по 1 или 2 деца. Като им разказах, те така ми се засмяха, сякаш вече знаеха отговора. И ме посъветваха съответно да изчакам още известно време да си направя още един тест. Или да си направя направо кръвен тест за най-сигурно. И докато го водим този разговор, аз в бързината съм забравила кутията на теста на мивката в банята. А на мен идеята ми е, че няма да бързам да го тревожа моя мъж, понеже нищо не се знае. Бях чела сумати неща във форума БГ Мама, че може да са разни изпарителни черти, че може теста да е невалиден и какво ли още не. И той ми звъни и ме пита: ти тест ли си правила? При което аз му отговарям: ами да, направих си, защото така и така. Той съответно ме пита какъв е резултата. Аз му обясних. Той даже не изчака да мине известно време. Още същата вечер ми беше купил друг тест. Направихме го и бам, същата история. Отново една бледа черта. Даже леко така ми се видя, че е изкривена. И аз въобще не вярвам, че това е възможно. Той вижда резултата, каза, разхлопа ми се сърцето. И това е, излезе от стаята и аз останах така в невидение. Отидохме да си направим кръвен тест, казваше се на хормона BHCG или както му казват повечето хора в България, ЧХГ. Отново бях на работа, при което той беше по-нетърпеливия да види резултата. Понеже беше късна смяна, вечерта той видя резултата и ми написа честито, бременна си. Пазихме час при гинеколог. В моя случай, когато аз отидох, вече беше 6-та гастрационна седмица. По принцип гинеколозите почват да проследяват точно в този период от 6-та-7 гастрационна седмица, защото тогава може да се чуе сърцето на бебето. Имайте предвид, че в някои случаи тези тестове, които са за урина, за бременност, няма да покажат двете черти, докато не сте 5-та седмица. След като гинекологът ни установи вече сърдечната дейност на бебето, там вече се започва и същинското проследяване. Първите изследвания, които ще ви направят, са цитона маска и микробиология. При микробиологията, ако се установи наличието на някакви гъбички
е вероятно да ви назначат лечение, както на вас, така и на партньора ви, като при нас обикновено е с свещички, при мъжете е просто едно хапченце. Следващите изследвания са пълна кръвна картина, но не е нужно да знаете всичките тези изследвания едно по едно. Вашия гинеколог ги знае и той ще си ви ги назначи, тъй като те са по здравна каса. Чрез тези изследвания вашия проследяващ лекар ще следи за вашето здраве и за правилното развитие на плода, като при нужда ще ви изписва лечения или определени хранителни добавки. Така, друго изследване, за което не съм сигурна, че е включено към пакета ви с изследвания по здравна каса, е изследването срещу антитела на токсоплазмоза. Токсоплазмозата е паразитно заболяване и най-често инфекцията настъпва при консумацията на недобре обработено месо, което съдържа цисти на паразита, или при използването на недобре измити ножове, дъски след обработката на съответното месо, при работа в градина и при почистване на тоалетната на домашния ни любимец, в случая котка. В 90% от случаите при заразяване то протича безсимптомно, като ако сте се заразили преди забременяване, риск за плода няма, докато ако сте се заразили по време на бременност, риск за плода има. Най-опасният период е първото 3-месечие. Друго изследване, за което вече съм сигурна, че не е включен към пакета ви с изследвания по здравна каса, но е много важно да се направи, е биохимичния скрининг, като той се извършва в първия триместър между 11 и 13 гестационна седмица. Тестът е напълно безболезнен, като представлява взимане на кръв и ултразвуков преглед. Като този преглед ще помогне да се установят по-високо рисковите бременности, както и аномалии, които могат да се появят при плода. Проследяването продължава, като всеки месец поведнъж ще се ходи на гинеколог. Той отново през определен период от време ще ви пуска изследвания като пълна кръвна картина и общ тест на урината, тъй като когато сме бременни, показателите ни доста се менят и той така ще проследява вашето общо състояние. Понеже аз съм отрицателен резус фактор, а бащата е положителен, по принцип партньора ви, ако не е известна кръвната му група, ще му бъдат назначени изследвания. На мен ми направиха допълнителни имунохематологични изследвания, които са за наличието на антитела срещу РХ белтъка. Тези изследвания също са ви включени към пакета с изследвания по здравна каса след установяването на кръвната ви група. Във втори триместър е добре да направите още 2 изследвания, които също не са по здравна каса, но са важни. Това са феталната морфология и феталната ехокардиография. Като феталната морфология, това изследване е ултразвуков преглед. Между 18-та и 23-та гестационна седмица се прави и проверява всички органи и системи на плода, както и състоянието на матката и плацентата. А ехокардиографията установява наличието на проблеми с сърцето на бебето. За цените на феталната морфология, феталната ехокардиография и биохимичния скрининг, това е много относително и много зависи къде го правите, според цените на лабораторията и специалиста. На мен ми е струвало за всяко около 80 лева на времето. Нещо, което искам да ви дам като съвет, тъй като аз забравих, когато ви правят феталната морфология, ако специалиста предлага тази услуга, носете си флашка и му поискайте да ви качи на флашка или според това дали качва на флашка или изкарва диск с запис, да ви изкара запис на движенията на бебето. Това е нещо, което ви остава за цял живот като спомен. В третия триместър, вече от 30 до 36 гестационна седмица, вашия наблюдаващ лекар ще ви назначи към женската консултация да ходите веднъж седмично на тонове, или това е сърдечния ритъм, да се следи сърдечния ритъм на бебето, като след 36-та седмица вече става по 2 пъти в седмицата да се ходи и вече месец преди самото раждане, преди самия термин, ще ви назначат повторно изследване на микробиология от влагалищен секрет, като тези изследвания също са си включени по здравна каса. Така, това е по изследванията. Добавките, които аз приемах време на бременността, това са витамини за бременни, като всяка жена избира според нея което е най-доброто. Аз предпочитах тези на Pregna Care, като те имат и други разновидности, имат и такива за
след раждане, по време на кърмене, фолиева киселина, магнезий и желязо, тъй като това са двете неща, които най-бързо се изчерпват от организма на жената по време на бременност и са сред най-необходимите. Аз не знаех за това и към края на бременността достигнах лека форма на анемия. Бях попадала и на проучване, което казва, че 52% от бременните жени достигат до някаква форма на анемия по време на бременността, което може да бъде избегнато, ако се взимат добавки на желязо още в началото на бременността. Хубаво е да се консултирате с вашия наблюдаващ лекар и с диетолог, защото и правилното хранене по време на бременност също е много важно. И моя съвет е: не чакайте показателите на кръвната ви картина да ви покажат, че желязото ви е ниско. А като козметика, която ползвах срещу проблем, който притеснява всяка бъдеща майка, и това са стриите, това е на Soul Simple Beauty Mama натурално масло против стриди по време на бременност. Това е възможно най-изчистеното от към съставки и най-натуралното масло на пазара, което аз открих за себе си. Нали, за всеки е различно, за мен беше това, но препоръчвам го. Аз съм много доволна, нямам стриди. Така, за изборът на болница, в която да родите. Това е нещо индивидуално за всяка една от нас и е според препоръки, региона, в който се намирате, според вашите лични желания, но най-вече трябва да се чувствате спокойни и да сте сигурни, че това са хората, на които искате да доверите вашия живот и този на бебето ви. За да сте една идея по-сигурни, е хубаво, ако сте в държавна болница, да си платите за избора на екип или, примерно, да си изберете някоя частна болница в региона. Тъй като това си е най-деликатният период, самото раждане, хормони и така нататък. Наистина е така. Много се реве. Аз като ги гледах в болницата при мен, то всяка почва да реве в един от дните. Искат да се прибират хората и си търсят за какво да реват. Така смени жените. Другото, списъкът за болницата. Багажа ви по принцип трябва да е готов още в началото на 7-я месец, като списъка с нещата необходими ви за самата болница, в която ще раждате, е различен в зависимост от това дали сте в държавна или в частна болница. Нали, при едните се изисква едно, при другите се изисква друго. Като този списък, който е за държавната болница, той ще си ви го даде вашия наблюдаващ гинеколог, но ако имате договорка с някоя частна болница, те също ще ви дадат списък с това какво трябва да си носите. Задачите и покупките, с които трябва да сте готови преди приема в болница, са това, нали, всичко вкъщи да е подготвено за пристигането на бебето след изписването, т.е. да имате кошара, козметика, дрежки, всичко да е изпрано, да е дезинфекцирано, като ще говорим за това в следващото видео и ще ви кажа какви препарати ползвах аз. Отново се старах да са възможно най-изчистените. Закарахме колата на автомивка да бъде изпрана изцяло отвътре. Трябва да имате кошче, с което да пренесете бебето след изписването. Комплектче за самото изписване, което трябва да е в багажа. Нали, това е нещо, което няма да ви кажат от болницата, че ви трябва, то си е за нас си. И ред други неща за бебето, за които, ако ви е интересно, може да пишете в коментарите и ще направим следващо видео. Друго нещо важно, което трябва да си носите в болницата при приема, са прилежно събрани всичките изследвания, които са ви правили до този момент в папка. Ще им трябват. За тях най-важни са, поне там където бях аз, Васерман, изследването или това е изследването за сифилис и кръвната група. Но нали, е хубаво всички други да си ги имате и да са там при тях. Преглеждат се. А относно документите, които ще трябва да предадем към нашия работодател за започването на майчинство, са в началото 45-дневен болничен преди раждане, след което след датата на раждането имаме 45-дневен болничен след раждането, като примерно ако бебето закъснява и е след 45-дневния болничен, могат да ви го удължат с още един болничен. И още 40-дневен болничен, който е от педиатъра на детето, който трябва между другото да сте оговорили предварително. След тези 3 поредни болнични вече се подават самите документи за ползване на отпуск по майчинство. Но за да стигнете до тези процедури има един много важен етап,
който искам да спомена, и това е правилното известяване на вашия работодател, че сте бременна. Доста от бременните жени се страхуват да кажат на своя работодател, че са бременни. Или да, няма нищо страшно. Страхът е по принцип в това, че в момента, в който бъде уведомен работодателя, че сме бременни, той може да прекрати нашия трудов договор. Има такива случаи. Работодателят действително има ситуации, в които може да прекрати договора ни, когато сме бременни, но в повечето случаи тези ситуации са абсолютно незаконни. Едно от най-важните неща за работещите жени, които се съмняват в етиката на своите работодатели, е правилно да ги уведомите, че сте бременна, като за уведомление не се приемат устно уведомяване, нито хвърчащи листчета. Уведомлението, което трябва да подадете към вашия работодател, е документ, който се разписва и подпечатва от вашия проследяващ лекар и трябва да се входира в деловодството на вашия работодател, като това е единственият ви гарант, че той няма да постъпи неправомерно спрямо вас, като да ви прекрати трудовия договор. Няма нищо страшно, щом сте уведомили правилно вашия работодател, вие сте защитени от Кодекса на труда и се ползвате с по-специални права като бременна. Ще оставя линк в описанието на една много полезна статия по въпроса. С това слагам края на това видео. В коментарите може да ми кажете дали искате да разберете какво се случва вече в периода след раждането, а тези от вас, които вече са минали през това, можете да разкажете как е минало при вас. Това е от мен. Чао!